Здравейте, уважаеми зрители! Добра евровечер за българския футбол. Малко позабравени емоции. Този път ще разговаряме, разбира се, за представянето на ЦСКА София срещу Македония Гьорче Петров. В първия мач завършил 0 на 0. Отборът понесе много критики. Доста така фенската маса се изказа, меко казано, критично. Но тази вечер, в мача реванш, ЦСКА напомни на себе си. Победа с 4 на 0 и явно се пролича разликата в класите. Нещо, което не беше така показано в първия матч. В този матч ми направи лично на мен впечатление, че Саша Илич така подходи доста смело към стартовия състав. Пусна млади футболисти като титуляри, като Баоренски и Минков. Пораздвижи като цяло тактическата постановка. Самите футболисти изглеждаха видимо мотивирани. Тръгнаха от самото начало в атаки, създаваха доста голови положения. И лично бих казал, независимо от класата на съперника, че това е най-добрият матч официален, а и неофициален, под ръководството на Саша Илич през това лято, който червените са изиграли. Нека обаче да не се заблуждаваме, защото все още има много детайли, които трябва да се изчистват. Но крачката напред е направена. Крачката напред е направена. А вече как ще се продължи в по-нататък е друга тема. В предното издание на предаването говорихме за проблемите с феновете, които остават, с част от феновете. Въпреки това на стадион Българска армия имаше доста хора, поне за последните стандарти и за колизиите между фенове и ръководство. Мисля, че 5-6 хиляди души бяха дошли с затворени сектори. Искам още веднъж да повторя, че всички трябва да направят компромис в името на бъдещето на клуба, защото се вижда, че така като че лиди започват по научка състава, футболистите влизат в по-добра кондиция, повече се сработат, но има още много работа за вършене. Много е важно и съперника, който ще, всъщност, това най-вероятно ще бъде Мура, но всъщност, който да е съперника, в евротурнирите вече няма лесни мачове, това беше показано и се показа постоянно. Наглед невзрачни съперници отстраняват могъщи грандове, не говоря само и в случая, както Левски победи ПАОК, говоря и за... Искаш да кажеш, че Левски е невзрачен съперник? Не, иска да кажа, че беше отписан тотално. Не съм казал, че е незрачен съперник. Да, като пример, че беше отписан от букмейкери, дори от самите фенове бяха отписали този матч. Признай се. Част от тях, че беше, да. Че беше, част от тях, повечето фенове бяха казали ПАОК, ПАОК, това състояние не може да победим. Оказва се, че ПАОК не може да победи Левски. Дори в втория матч също не успя. Имам преди това, че вече в евротурнирите всеки отбор се хвърля напред, всеки играе, вече има и пари се раздават доста и мотивацията е сериозна. Така да говорим за ЦСКА, това е много важно, но за мен пак искам да повторя. Първо трябва да бъде оставен Саша Илич да работи нормално, да има комфорт в отношенията с ръководството, да бъде създаден и комфорт по отношение на феновете, за да може на база на това спокойствие да се върши работа. Лично за мен той е млад, кадърен, перспективен треньор и дано практиките, които се наслагаха в последните години на стадион Българска армия, малко да попрекъснат и да спре това текучество на наставници, защото това също е част от причините за кризата, която настъпва в клуба. Сега предстоят мачове както в евротурнирите, предстоят мачове от първенството, но това важи за всички наши евроучастници. Аз лично съм доволен от това, което видях днес на стадион Българска армия и поздравявам ЦСКА, поздравявам и всички български отбори, които продължават. За съжаление, Ботев не можа, но там си имат други причини, които те вече трябва да се ги изчистват. И така, още веднъж, честито и успех. Ако ти имаш да кажеш нещо. Знаеш, в принцип на тази тема запазвам мълчание. Не, кажеш нещо... Плюс това, сега няма и за какво се... Поне от кумова срама му да кажеш. Сега няма и за какво се заяждам. Поне от кумова срама сега. В случая няма за какво и спор да стане. Еми няма какво да стане. Спор, добре. Класите бяха очевидно различни. Така. Добре, още веднъж. Дано всички български отбори стигнат колко се може по-надалеч. А пък вече какво ще стане следващите кръгове, каквото Саве покаже.